Сега ще ви направя едно клипче да видите как се кара в Хургада, Египет. Нощно време. Ще паднете от Рогозката всички. Значи нема фарове, нема светлини, нема нищо. Ето. Гледайте ги. Чай да видим и тук тия какви са. Магазинчета най-различни. Гледай, и едно свирене да ти заглъхнат ушите. Значи. И сега ще се обърна. Его, гледай това такси. За какво само на това фарове, когато може моторите също карат без фарове. Абе, изобщо голема романтика. Тук. Кой на габарити, кой изобщо нема. Оп, виж как си светка. Защото иначе ще претрепат някой. Его той с мотора. Мина, вратче, като не знам като какъв. Сега ще се... магазинчетата тук. Това е нощна обиколка в Хургада. Бре. Него и там. Някой Абдала тук. И непрекъснато се свири. Трафик полис. Вижте го там с моторетката, дето му мигат лампичките. И той свири. Тук са толкова музикални, че... Гледай отсвеща. Чай така ще се обърне са. Ето, погледни гония отдесно, най-вдесно. Нема фарове. За какво са му на това фарове? Той може да си кара и така. Това леко ще ме смачкаш пешо. Ей, тия отсреща. Това сега мисли, ще го ангажирам. Айде, мани се тук. Кошка, опа, ето, гледай, светкат. Нема фаза, какво са ти, бе, Боже? Нема зебри, нема нищо. Може да те смачкат, когато си поискат. Давай да не смачкаш някой. Гледай как пресичат хората. На магия. Всичко е на магия, го и това. Ако мине отсреща, ще е най-доволният човек. Абе, не ми свири пъти. Да, ето. Ей, това с моторетката. Его и това, гледай го. Бре, брато. Това е. Това е тук нощният живот. Да. Някой се изципи с някаква сирена. Тук. Изобщо е едно малко бижу. Тук е злата, ламарини, каквото искаш всичко. Цигания, мърсотия, всичко е в комплект. Това исках, его и оня с мотора. Гледай колко е смел. Да, истина, тук няма никъде зебри, никъде... Няма и светофар, няма пътечка откъде да минеш. И човек трябва толкова много да внимава, че ако не се ослуша 20 пъти, значи може някой така да го отнесе и да го убие. Направо ще го претрепа. Това е... И той сам си пее. Тук всички музикални. Освен той, колите. Леко ангелари. Его и той, гледай. Такси кара. Погледни колко хора кара и също няма светлини. За какво ли са на те? Еми, къде си спре? Еми, на къде си там? Гледай, и тя тук милата. Та тук... Черноко Атидже.
Да стават лекисти. Какво ще гледаме, бе? Пирамиди, пирамидки, хамилите, Еджип. Ще тук. Нещо сладко, яки. Другарката Нефертити, фараончета, змии. Изобщо колкото искаш неща. Айде, смятам вече да ви приключвам с нощното. Основното беше това да ви покажа как през нощта се карат коли в Египет, Хургада. Това е. Айде, чао ви, всичко хубаво, лека вечер, дано се прибереме по живо, по здраво, защото някой мога да ни умаа като нищо. Нещо трафик полиция. Някакъв трафика там. И той свири. Я да видим какво се е случило. Оня ден тук смъчкаха едно дете. На тази улица. След това не знам какво се случи. Ние само като отидем там видяхме, че имаше народ. Тук точно на тази улица, там оттатка до към тия знамена е там. Некъде го бяха смъчкали. Тук сега е много модерно да се пие фреш от манго. Мангото е уникално. Мерси, мерси. Но, не филме па. Мерси. Виждате ли колко съм културен и възпитан? Кой ми даде нещо, не го пропускам. Всичко взимам. Ама дали ще ми свърши работа, не е от значение, важно да ми е в джоба да ми бъде. Тук гледай. Тук е... Всеки те вика, ще ти разкъсат ризата, ако не влезеш вътре. Това тук. Мерси. Аз съм си културен, бе. На всички, това за цигари, бе. Мерси, мерси. Не, бе. Толкова култура в мене, че сам се възхищавам на себе си. На всички благодаря. От всички взимам нещо, което ми даде. И така. Тук нещо не ме одобрява с моето изказване, но това е, какво да се прави. Къде искаш да ходим? Да, бе, да, нещо помислих, че вътре искаш да влизаме от това. Да, бе, видя го, че то е за фреш само това манго.
магнитчета да искаш. Магнити много. Ало, Будало 2. Айде вече да приключвам, защото нямам вече капацитет на батерийката. Айде, чао ви, смятам, че ще останете доволни от това, което съм записал.